Здравейте, в днешното видео ще разгледаме допълнителни настройки и допълнителни функции в приложението, като ще започнем с изоставени поръчки. Това, което може да видите тук е при отваряне на чекаута на сендика, ако клиент въведе телефон или имейл, едно от двете, и затвори своята поръчка, тези поръчки се появяват тук като изоставени такива. Съответно, след това от тук вече вие може да ги създадете като редовни поръчки. По този начин може да следите всички свои изоставени поръчки. Сега нека преминем към самите настройки и какво може да конфигурирате в тях. В Settings има няколко различни полета, като ще започнем с първото, което е Delivery and Pop-up. Ето тук може да пренареждате кой метод за доставка да бъде първи. Ето, примерно в случая виждаме, че в нашия поп-ъп в момента първо е до офис, после до кутия, после до адрес. Това нещо от тук може да бъде променено. Ето в случая ще сложим първо да бъде бокс. Може да запазим и веднага да видим промяната. Ето виждаме. Следващото нещо, което виждаме, може да скрием секцията, която е за намаления. Това ще скрие ето това поле тук. Нека да го видим. Ето виждаме, че го няма. Видим следващата настройка, която позволява да пуснете избор на държави в поп-up, ако продавате в повече от един пазар. Може да я пуснете. Ето това, което се променя е, че тук се появява избор на държава и спрямо това каква конфигурация имате, съответно ще се променят куриерите тук. Може да пуснете логин. Съответно, ако продавате, да кажем, продукти, които са с subscription или продавате продукти, които клиентите купуват повече от един път, ето тук клиента може да влезе в своя акаунт, съответно след това информацията от поръчката му, от предишната му поръчка ще бъде запазена. Следващата функция, която има е да може да блокирате редактирането на наличности или изцяло премахването на продукти в поп-ъпа. Това е много полезно, ако имате подаръци, които се добавят от друго приложение. Ето, нека да погледнем. В момента сме променили, т.е. не можем да променяме бройките. Ще добавя два пъти това нещо. Ще премина към поп-ъпа и съответно тук не мога да намалявам количествата, съответно ако спра втората опция, която забраняваме премахването на продукти, да кажем, ако в момента имате добавен безплатен подарък, това може да бъде намалено, но не може да бъде изцяло махнато. По този начин не могат да премахнат платените продукти, когато имат безплатни подаръци. Тези две опции са изключително важни, защото с първата опция вие показвате максимално пълен адрес на следващата стъпка. Нека видим какво имаме предвид. Имаме избран офис. Ще продължим нататък. С тази отметка, която по принцип автоматично е пусната, вие показвате тук максимално пълен адрес. Метода, куриера, ID-то, града, адреса, абсолютно всичко. Така наречения от нас разкрасен адрес, за да може клиента да е сигурен докъде е поръчал. Втората отметка също е изключително важна, защото това позволява, ако клиента направи някаква промяна тук, ето да кажем, аз сега ще запиша така, ще си променя пощенския код по този начин и ще завърша своята поръчка. С тази отметка реално вие ще запишете оригиналното попълване на информацията, която клиента е дал. Нека погледнем в момента, за да добиете представа. Ето тук веднага виждаме две неща.
тези два тага, които ни показват, че клиента е направил някаква редакция. Когато това нещо е пуснато, ето тук може да видим разликите. Имаме разлика в адреса, имаме разлика в zip кода. Оригинално е било попълнена тази информация, ето е промяната, която е направил клиента. Тук също нещо виждаме за zip кода, но тук виждаме, че в адреса е попълнена правилната информация. По този начин си гарантирате, че ако клиента без да иска или умишлено направи някаква промяна там, ще може да запазите правилното нещо. А тук друго нещо, което виждаме е този бокс. Чрез него клиента, след като дори е направил успешна поръчка, може да промени начина на доставка, като това нещо се конфигурира от самата ви тема. Ето, когато отидете в онлайн стор, това, което трябва да направите е да натиснете Edit Theme и тук от Checkout, тук на страница, която е Thank You, както и на Order Status, може да добавите елемента за проследяване на сендика, който се намира ето тук. Pick a Point Selection и ето това нещо позволява да покажете тук този избор, както и в тази страница. Ето го и тук. По същия начин, когато сте в поръчката, това, което може да направите е от секция Blocks да добавите ето такъв блок, като е важно след като го добавите да натиснете пина тук. По този начин във всяка следваща поръчка това нещо ще седи тук. Какво може да направите с него? Да кажем, чувате се с клиент по телефона и желаете да смените офиса. От тук може директно да смените дори целият куриер, да изберете нов куриер, да изберете офиса, ето по този начин и вече абсолютно всичко в поръчката ви е променено по правилен начин. Ето тук виждаме цялата информация по начина, по който трябва да бъде. Нека се върнем обратно към настройките. Ето тук следващото нещо, което може да направите, може да комбинирате ето тези две опции, които имате за доставка до Locker и до Office. Може да ги направите една обща опция. Ето тук, нещо много важно, когато изберете тази опция, комбинираната между двете, трябва да се върнете обратно в настройките и да изберете методите за доставка на ново, тъй като активирате нова опция. Ето както може да видите, в офиса е останала тази тук, а комбинираната в момента е празна, съответно трябва да я пуснете и да изберете съответната доставка, за да се появи. Няма да го конфигурираме в момента за всички куриери, за да можем просто да покажем как изглежда цялата опция. Ето може да видим вече, че тези опции са комбинирани. Връщаме се към настройките. Ще спрем тази опция. Следващото нещо е дали желаете имейла да бъде задължителен или не. Има бизнеси, които за тях е по-добре този реквизит да не бъде задължителен, съответно тук може да бъде спрян. Съответно клиента може да направи поръчка и без имейл. Не се крие полето, но просто то не е задължително. От тук може да пуснете опцията за данни за фактура. Ето как изглежда, когато бъде пуснато. Появява се това поле. При натискане тук се запазват, то се появяват полетата, в които може да бъде въведен информацията за фактура. Ето това нещо. Следващата отметка позволява, когато е пусната, ако клиента натисне добави в количката, автоматично да се показва това нещо. Не минавате през drawer, през ето това тук, а директно се отваря. Това нещо може да бъде направено също и с Buy Now бутон. Имаме къстъм бутон, който може да бъде добавен ето от тук. Когато влезнете в Edit Theme и отидете на конкретен продукт и неговия шаблон, може да добавите къстъм бутон, ето тук в Product Information. Ето виждаме, че това е бутон на сендика. Ето така изглежда, може да го добавите тук. Съответно това отново при натискане директно отваря попъпа, не ви изпраща на стандартния чекаут, тъй като ако добавите стандартен Buy Now бутон,
Това, което ще се случи, е, че ще отидете на стандартния чекаут и всички тези опции, които фигурират тук, няма да бъдат видими. Така, нека се върнем отново към настройките, за да видим следващото нещо. Това са всички настройки тук. Следващото нещо е много важен елемент, който може да повиши както вашата конверсия, така и да улесни избора на клиентите. Ще спрем и двете, за да може да ги видим. Имате опция за това клиента да се локира, съответно да му бъдат препоръчани опции в близост до него. Нека първо пуснем само тази опция, за да може да я разгледаме. За да работи това нещо, трябва да имате пуснат Google Maps интеграция. Това става от Integrations. Ето тук отивате в Google Maps и тук трябва да поставите един ключ. Ще направим отделно видео, в което да покажем как се генерира този ключ. Така. След като бъде пуснато самото локиране, се случва следното нещо. Ето тук се появява този бутон, който гласи намериме. При натискане клиента бива локиран. Ако не е разрешена локацията, тук излиза диалог, който пита клиента дали желая да бъде локиран. И ето виждаме, че вече на база на локацията показва най-близките до нас офиси, като показва метрите, на които се намират. Това нещо важи за всеки един куриер, за всяка една опция. Може да видим кои са най-близките опции. Следващото нещо е и интерактивна карта. Тя има няколко опции. Може да бъде чрез бутон. Нека първо разгледаме тази опция и как работи тя. Ето тук вече виждаме, че се появява бутон "Виж на картата". При натискане ние виждаме в близост не само един куриер, а виждаме всички методи в близост до нас. В случая, ако са на различна цена, също така аз мога да взема като клиент решение на база цената, на база разстоянието. Това в момента е много актуално и полезно за клиентите, тъй като вече има над 6 активни куриера, които оперират на територията на България. Съответно, много от клиентите не са запознати с всичките методи и това е добър вариант те да могат да изберат как работи цялото нещо. Ето аз натискам тук. Също така от тази карта виждам дали това е локър или офис. Мога да се ориентирам по картинката, мога да филтрирам по куриери, по метод, по цена. В случая да кажем, че аз искам да избера ето този офис, натискам на него и автоматично той е избран. Картата има още един вариант на работа и това е тя да бъде разпъната. Нека да погледнем. Ето, ако изберем тази опция, самата карта вече е отворена, навигацията са вътре в нея и ето тук е самото търсене. Тук може да търсите по адрес, по най-различни, примерно може да напишем МОЛ България. Съответно, ето виждаме резултат, който е от Google Maps. Когато натисна на него, ето аз виждам МОЛ България в София и тук показва всичките възможни избори в него. Ето по този начин може да разгледаме картата, може да видим и да направим избор. Препоръчваме на този етап да останете с бутон. Имате и опция за това да пренаредите методите си за плащане. Ако желаете наложения платеж да бъде първи, това, което трябва да направите от тук, да добавите Add Payment метод. За целта трябва да отидете в Settings, в Payments след това, след което трябва да отворите Manual Payment Methods и от тук да вземете конкретното име на метода, който желаете да бъде на първо място. В случая е това. Ето аз казвам, че това искам да бъде на първо място. Нека преди това да погледнем в момента какво се случва, ако преминем на следващата стъпка и как са подредени. Така, приема общите условия.
Ето тук това, което виждаме, че в момента картата е на първо място. Извинявам се, избрах метод BoxNow, за който в момента е спрян методът наложен платеж. Сега ще погледнем и как работи това нещо. Нека се върнем и изберем тук Еконт. И ето виждаме, на първо място е карта, на второ място е наложен платеж. Връщаме се тук и казваме, че искаме това да бъде първия метод. Тук може да ги наредите. Ако сложите само така на първо място наложен платеж, не е нужно след него да подреждате другите. Съответно, след като рефрешнем, вече виждаме, че наложеният платеж е на първо място. Следващото нещо, което може да направим тук, може да направим правила, като това, което видяхме преди малко за BoxNow. Ето тук Create Rule, може да създадем правило, нека да разгледаме това, което е вече създадено. Казваме, че искаме да бъде активно, казваме, че ако имаме този shipping метод, в случай избираме самия shipping метод, ето виждаме къде е този, който е за BoxNow и го избираме. Искаме да скрием специфичен метод за плащане и от тук избираме конкретния метод. Ето по този начин и запазваме. Това, което се случва, нека се върнем обратно. Ако изберем BoxNow, виждаме единствено плащане с карта. Ето така. Виждаме, че тук има единствено плащане с карта в момента и няма наложен платеж. От тук също така може да пуснете такса за наложен платеж. Избирате кой да бъде метода. Тук избирате каква да бъде сумата и как да се казва това нещо. Ето такса. Това, което се случва, когато направите тази конфигурация, е, че във вашите продукти се създава виртуален такъв продукт, който се казва такса наложен платеж, като в него автоматично се създава и SKU или този номер на самия продукт. Ето тук. Ако случайно вашия fulfillment или склад има изискване какво да бъде, от тук може да го промените, може също да качите снимка, като това нещо след това се вижда в поръчката на клиента. Важно е да се каже, че тази такса се добавя след завършване на поръчката, като тук имате една опция, с която може да определите дали да изпратите имейл, с който да уведомите, че тази такса е начислена или съответно може да бъде спряно. Нещо, което е важно да знаете, че ако е пуснато това известие, това, което се случва е, че клиентът получава подобен имейл. Нека да ви покажа. Ето такъв имейл получава, в който има бутон за плащане. Това, което може да се случи, ако работи с Fulfillment Center, поръчката влиза с наложен платеж, тя може да бъде изпратена и след като получи този имейл, той може да го плати и това нещо няма да бъде отразено и тя може да достигне до него с наложен платеж. Така че ако имате притеснения от това нещо или по някакъв начин не сте го изкомуникирали с клиента, това нещо може да бъде спряно ето от тук. Ето това нещо. Следващото нещо, което ще видим е, може да пуснете директно опцията за Cash on Delivery в самия pop-up, като сега ще го видим как изглежда и ще коментираме какви са минусите. Ето нека се върнем. Тук виждаме само карта. Ако изберем друг метод, ще видим и наложен платеж, като тук в тази опция вече се начислява и самата такса. Какви са минусите при този метод на работа? Плюсът е, че от тук директно може да завършите поръчката. Минусът е, че това нещо ще навреди на вашите статистики. Както в Shopify, така и във Facebook. Трябва много добре да преосмислите дали това е истински важно и дали наистина искате да пропуснете следващата стъпка. Реално може да завършите по-бързо самата поръчка, в смисъл вашите клиенти могат да завършат по-бързо вашата поръчка, но това потенциално може да навреди на метриките във вашия пиксел и в самия Shopify.
Лично ние не препоръчваме това нещо да бъде пуснато. То е направено за специфични случаи, специфични магазини, но разбира се, може да тествате. Като цяло всички тези настройки са на ниво пазар, съответно може да ги пускате и спирате за всеки един пазар, може да правите различни такси, може да правите различни методи за плащане, които да залагате текстове в тях, така че целият контрол от тук. От тази секция може да пускате ето това поле, което е за съгласие с общите правила, като може да избирате дали то да бъде by default чекнато, дали клиента задължително трябва да го натисне, дали тези страници тук да бъдат тези, които са от Shopify или да бъдат ваши такива. Ето това са опциите. От тук го активирате, казвате дали да бъде тикнато by default или не, дали е опционално или не и дали искате да използвате собствени страници, като от тук може да ги изберете. Нека да преминем и към едно от най-важните полета в приложението. От тук може да правите upsell елементи, които да позиционирате в чекаута. Те са два вида: Quantity Breaks, One Click Upsell и Trust елементи. Сега ще ги покажа визуално какво представляват и след това ще обясним как могат да бъдат конфигурирани. Нека разгледаме трите различни варианта. Добавим този продукт, той е конфигуриран. Нека сега разгледаме трите елемента. Това е въпросният тръст елемент. В него може да поставяте най-различни банери, които да помагат на вашия conversion. Може да поставите ревюта, може да поставите подобни банери, с които, пак казвам, да помагате за вашата поръчка. Следващия елемент е Quantity Breaks. Тук може да правите количествени отстъпки. Съответно, ако даден клиент е добавил един продукт, може да конфигурирате 2 бройки, 3 бройки и така нататък. И имате така наречения One Click Upsell, който може да бъде както виртуален продукт или услуга, като да кажем застраховка, бърза доставка или друг тип услуга, която прецените, така и физически продукт. Ето, чрез един клик се добавя. По същия начин, ако избера това нещо, избера офертата, съответно бройката се дига и се прилага промокод. Както виждате, има две площадки, една горе и една долу. Вие може да избирате ето от този layout, кое нещо къде да се намира. Ето да кажем, ако искам, мога да размена тези неща и съответно в checkout автоматично те ще променят своя ред. Сега ще видим и как могат да бъдат конфигурирани. Ще започнем с тръст елемента. Реално тук може да добавяте тръст елементи, като те са банери, които са качени в файловете. Може да качите множество, като от тук избирате кои да използвате и къде да бъдат. Дали да бъдат горе или долу. Както виждате, с drag и drop може и да разменяте позицията на елементите. Нека сега да разгледаме и как става самото конфигуриране. Както и ето тази опция. Реално може да направите множество оферти, като чрез това нещо може да пуснете до 3 активни оферти, което означава, че тук, ако имате оферта за конкретните продукти, съответно клиента може да види до 3 такива оферти. Това вече пак зависи от бизнеса и дали желаете да направите такъв тип оферта. В самата оферта имате име на кампанията. Това е частта, която ще вижда клиента. От тук активирате. Тук може да изберете дали това да бъде приложено за всички продукти, за специфичен продукт или за дадена колекция. В случая ние сме избрали да бъде само за един продукт. Един момент само да презаредим. Като в следващата секция вие решавате какви да бъдат тировете. Съответно, колко бройки да има, каква да бъде отстъпката и коя от тези опции да бъде преселектната. По дефолт са 3, от тук може да добавите четвърта, пета, шеста, колкото прецените, като пак казвам, от тук се определят бройките, от тук отстъпката, от тук дали да бъде фиксирана като сума или процент. Може да кажете на база на какво да бъде базирана тази отстъпка, дали да е на редовната цена или на намалената цена.
Може да правите ексклужени за дадени продукти. Ако в случай изберете всички продукти, тук може да кажете кои искате да се махнат и тук може да заложите определен брой ползвания. По много сходен начин работи и One Click Upsell. Отново задавате име, дали да е активно, дали да е за продукт или специфичен продукт. Тук задавате име на Upsell тайтъла, каква да е цената и тук залагате текста, който се вижда като title и price са ето този. Това е title, това е price. Тук може да го напишете и на ръка. Това е самия description. От тук избирате дали да бъде закачен истински продукт, съответно когато бъде добавен в количката, да се намали количеството му и така нататък от самия Shopify, или този продукт, който сте създали тук, на който сте дали снимка, да бъде просто дигитален продукт, който ще бъде добавен. Ето по този начин се избира и това ще бъде крайната цена, която клиентът ще плати. От тук през този URL може да му добавите и снимка. Нещо, което е много важно, лейаута работи на база на държави. Може да конфигурирате множество оферти, като от тук може да изберете конкретна оферта за кой пазар да бъде активна. По този начин може да адаптирате езиците и посланията си, както и цените. Това нещо може да помогне изключително много да повишите средната стойност на поръчката и смятаме, че може да бъде много полезно. Едно от последните неща, на които ще обърнем внимание, е табът Integrations, като тук имаме множество интеграции. Една от тях е Klaviyo. Имаме отделна статия как да конфигурирате и по какъв начин да вържете самото Klaviyo, както и какво да направите след това. Друго много важно нещо, ако работите с Fulfillment Center или с даден куриер, имаме директна интеграция, която помага информацията да бъде запазена в вашия Shopify магазин по начина, по който съответния куриер или fulfillment го очаква. В случая, ако работите с SealShipments, например, когато активирате нов куриер, от тук избирате кой от тези куриери да бъде интегриран с тях. Какво значи интегриран? Информацията влиза при тях в правилния формат и съответно автоматично може да генерирате товарителница. Това са основните функции. Оставаме на разположение. В долния ъгъл има поле, през което може да отворите чат и да ни пишете по всяко време. Ще се радваме да отговорим на всеки един ваш въпрос.